огнен змей, вулкан, непарещ огън, духът от бутилката, огнена дъга, слонска паста за зъби. Магиосниците от катедра химия на факултета по фармация към Медицинския университет Варна впечатлиха малки и големи с демонстрациите си в нощта на музеите. Музеят по история на медицината се включи в европейската инициатива с богата програма, която бе изгледана от стотици посетители, а интересът към нея не стихна почти до полунощ. Какво е уникалното, което може да се види в Музея по история на медицината? Музея по история на медицината е единствения такъв на Балканския полуостров и в България. При нас могат да се видят много уникални неща, като череп, на който е извършена трепанация, човек преживе му е извършена трепанация. Може да се видят черепи от некропола край Девня, които са с така съзнателно направена деформация, което е много интересно, както за историците, така и за медицината. Може да се видят методите, които нашите прадеди са използвали за лечение през периода на Възраждането и преди освобождението на България. Могат да се видят много интересна апаратура и много интересни инструменти, които са се използвали при лечението, които вече не се използват. Имаме възстановка на зъболекарски кабинет и на аптека с всичката необходима апаратура и инструменти, които са се използвали за правенето на лекарства в края на 19-ти и началото на 20-ти век, които вече могат да се видят само при нас в музея. Събитието откриха танцьорите от университетския ансамбъл «Диана». Дворът и залите на музея се изпълниха до крайен предел с любопитни посетители, дошли в съботната вечер, за да се запознаят с уникалната експозиция. Някои от тях дори не успяха да се доберат до витрините с експонатите. Не ми се чакаш. Има голяма опашка и си тръгвам. Потърпеливите си тръгнаха обогатени и доволни. Учени от катедрата по анатомия на Медицинския университет Варна демонстрираха 3D визуализации и точна симулация на структурата на човешкото тяло. Подготвената програма беше интересна както за по-възрастните, така и за децата. Какво ви направи впечатление? Ами децата са много впечатлени. Всичко им беше интересно. Има инструменти, такива, които им бяха впечатлени. Най-вече от какво бяхте впечатлени, мама? Какво ви хареса на вас в музея? Скелетите. Мозъците. Да, мозъците и материалите там за зъбите. Много ми харесаха различните скелети и също така ми хареса заболекарските кабинети и рентгенови апарат особено. На мен ми хареса, имаше един макет на череп и вътре с всичко, което останало, което е в черепа. Какво ти хареса? Много ми хареса това. Има много интересни неща вътре. Има истински кости от живи хора. Успяхте ли да разгледате експозицията? Да. Какво ви впечатли най-много? Ами, аз съм медицинска сестра. Спринцовките от преди 40 години ги видях наново, които са железни. И ги в барабани стерилизирахме и запознах внуците си, всички тях, с миналия инструментариум. Освен това слушахме лекцията за скенерите и как са... Нещата променят и напредва науката с много бързи темпове. Какво ново да очакваме в Музея по история на медицината за предстоящия туристически сезон? Най-новото, което ще зарадва нашите посетители и нашите гости на града е, че музея ще работи с удължено работно време до 19 часа от понеделник до петък и в събота ще отново ще може да посетят музея до 18 часа.